Здравейте, аз съм Милена, адвокатът, който съди трева с скорост 400 квадратни метра в час чрез хидропосев. Днес ще си говорим за ползите от детелината и детелина срещу райграс. На първо място, детелината се засява веднъж и няма нужда след това от дозасяване, тъй като тя не прави голи петна, т.е. сама се дозасява за разлика от райграса. На второ място почти няма нужда от поливане. Може да се полива евентуално в горещите летни дни, в които няма никакви дъждове, и то максимум веднъж седмично, за разлика от райграса, който трябва да се полива всеки ден, както знаете. На следващо място тя е целогодишно зелена. Райграса леко пожълтява през зимата, но обикновено това не го забелязвате, тъй като в смеската има и други треви. На следващо място детелината е азотофиксираща. Това означава, че тя взима азота от въздуха и го вкарва в почвата, като следствие няма нужда от никакво подхранване и торене. Коси се веднъж в месеца, за разлика от райграса, който трябва да се коси всяка седмица. При детелината това означава, че правите 3-4 коситби в сезона, не повече. Другото, което е важно за хората, които имат домашни любимци и кучета, знаете, че ако вашето куче препикае райграса, той пожълтява, става жълто петно, което води до едно постоянно пазене и викане след кучетата. С детелината няма такъв проблем. Ако вашия домашен любимец я препикае, тя няма да пожълтее, най-много да стане още по-зелена. И на последно място, единственият минус, и то не е непреодолим минус, за който хората питат, тъй като детелината цъфти, това обикновено привлича пчели. Но това много лесно може да се избегне, когато я окосите преди цъфтеж. Т.е. това е едно косене и няма да има пчели, ако това ви притеснява. За всякакви въпроси, безплатна консултация и оглед, не се колебайте да ми пишете или да ми звъните. Контакти оставям тук в коментар. Чао!